Участниците в срещата на високо равнище по въпросите на климата в Нью-Йорк се съгласиха с ангажимента си относно климатичните промени на планетата. Те приеха да разширят използването на обновяеми източници на енергия и да спрат изсичането на тропическите гори до 2030 година, както и да подобрят производството на храни. Сред приетите мерки е и значително увеличаване броя на автомобилите, захранвани с електроенергия. Те трябва да са с 30% повече до 2030 година. Президентът на САЩ Барак Обама съобщи, че на среща с китайския вицепремиер Чжанг Гаоли са стигнали до съгласие, че САЩ и Китай, двете страни с най-големи емисии на парникови газове, имат отговорността да бъдат лидери в борбата с климатичните промени. Китай е един от най-големите замърсители заедно с Индия и САЩ. Освен всички непосредствени предизвикателства, с които трябва да се справим тези седмици, тероризъм, нестабилност, неравенство, болести, има един въпрос, който ще определи контурите на този век още по-драматично, отколкото всеки друг, и това е спешно. Това бяха думите на президента Обама за нарастващата заплаха от изменението на климата. На срещата на върха за климата на ООН, на която присъстваха световните лидери, бяха очертани ангажименти за действия от страна на правителствата, местните лидери и на частния сектор. Президентът Обама подробно разгледа амбициозните чисти енергийни инвестиции и намаляването на въглеродните емисии в САЩ. Той призова всички големи икономики в света също да се включат, за да защитим нашата планета. Американският президент отбеляза в речта си, че никоя нация не е имунизирана срещу изменението на климата. Ето как той обрисува последиците от него. В Америка последното десетилетие бе най-горещото в историята. Източното крайбрежие Майами сега се наводнява при прилив. В западното сезонът на горските пожари сега продължава през по-голямата част на годината. Във вътрешността фермите са набраздени от най-лошата суша от поколения насам и подгизнали от най-влажната пролет в нашата история. Ураган остави части от Нью-Йорк на тъмно и под водата. И в някои държави вече е далеч по-лошо. Световен мащаб това лято беше от най-горещите, регистрирани някога и все още увеличаващи се глобални въглеродни емисии. В неделя почти 400 000 души протестираха в Нью-Йорк, за да демонстрират подкрепата си за действия срещу изменението на климата. Подобни събития бяха проведени в един и същ ден в повече от 160 страни по света. Президентът Обама отбеляза, че тъй като нашите граждани поддържат марша, не можем да се преструваме, че не ги чуваме. Знаем какво трябва да направим, за да се избегнат непоправими вреди. Ние трябва да намалим замърсяването в нашите собствени страни, за да се предотвратят най-лошите последици от изменението на климата. Ние трябва да се адаптираме към последиците, които за съжаление вече не може да се избегнат. И ние трябва да работим заедно като една глобална общност, за да се справим с тази глобална заплаха преди да е станало твърде късно. Обама призова за сключване на амбициозно споразумение на конференцията за климата в Париж в края на 2015 година. Бъдещото глобално споразумение за климатичните промени трябва да включва твърди ангажименти от нововъзникващите пазари и да преодолее разделението бедни-богати страни, което спъва напредъка на преговорите в ООН. Този път ни трябва споразумение, което да отразява икономическите реалности в следващото десетилетие и по-нататък, каза Обама. Междувременно генералният секретар на ООН Бан Ки Мун критикува, че зеленият фонд на ООН за борба с климатичните промени е събрал едва 2,3 милиарда долара, 1 милиард от които са обещани вчера от Франция. Тази сума е твърде далеч от целта, която фондът си е поставил – до края на годината да събере 10 милиарда.
САЩ ще предоставят 15 милиона долара за програма на Световната банка за изработване на проекти за намаляване на замърсяването с метан, съобщи държавния секретар Джо Кери. Освен това, Вашингтон се ангажира да снабди развиващите се страни с научни и други инструменти за прогнозиране на ефектите от климатичните промени и разработване на модели за справяне с тях. Някои от обещаните средства са разработени от НАСА и Геофизичният институт.